И какво става, хора? Аз съм Митко 754 и в момента съм в моя синглплеер World, сега правя кандидатура за Bombcraft. Нали, сега ако не се чуем този клип, просто ще садна мегата. Чай, бомбата ми звъни. Кой? Бомбата. Що? И да, хора, той ще тира. Не, сега ще покажа кандидатурата, защото малко ми лагва. Защото си имам с бандикам, нали? Добре. Фак. Добре, искам да кажа, че съм на 13 години. Ще качвам клипове в Bombcraft, но не из бандикам, защото в момента ми е нещо бъгнат в рапса. Нали сега, ето, тази къщичка, която е малка, но според мен се получи много хубава. Ето вижте. Нали сега, тук е една фермичка. Тук нещо като мини чекен ферма. Ето вижте. Май много ме кефи. Аз ще изгледам тук. Така е тази фермичка също. Аз ви май ви показах. Така тук е една кула. Ето вижте как се получи. Да, сега ще влезна вътре в нея да ви покажа и отвътре. Между другото беше... тук сме на RSHBG, но той май заглуши. Така. Излизаме от тази кола, вече показвам ви, ето вижте тук как е. Ето тази къщичка, според мен много хубаво се получи, ето вижте. Нали, ето. Сега тук ще ви покажа, ето вижте. Хубаво се получи. Тук е един фонтан, може да седнете си я гледате фонтана, лампички. Покрай пътя е тази къщичка, която според мен много хубаво се получи, ето вижте. Уникална просто, според мен да е. Тук още една къщичка, ето. Малко ги прилепих заедно, ама сега малко бързах. Така, тук е един фар, който е мега лесния. Но се чудех какво да направя друго. Така ето. И една фермичка за крави и прасета, нали, тук малко се избазиках, ето вижте, чакайте. Нали, ето. Ето. И да, това е клипчето. Надявам се този епизод да се чуваме и да ме приемат в Bombcraft, защото тогава ще бъде голям сад. И да.